И здравейте, потребители от YouTube. Аз съм Хепито и днес ще снимаме пак в моя сървър и пак ме забяга от кучи и ще ползвам докато оправя лага. И върнахме се. Все така снимаме с още един фъра, който преди малко влезе в сървъра. Кажи хай на YouTube. Ама го този геймото да почваме лаги. Сори. И от мене. Аз правя с честове за Майнкрафт, докато ви спална. Има едър чест. А хора, да ви предупредя, не влизайте с... в пустиня. Не влизайте с ника са 10123, който влезе го банвам по IP. А какво? Който влезе в с ника с 123 го банвам по IP. Нещо не ти разбрах. Който влезе с ника с 10123 го банвам по IP. Аха, разбрах. Но не ми трябва, може да си ми хареса. Да, сега секунди ще влезе с 123, като разбереш, че той има енчантал натурал. Не ми трябва. Да. Целта ми е да си развия тук. Нищо друго. Аз искам да си бъда да, сега хора ще ходим да майндваме, защото отдавна не сме майндвали. Аз трябва да поздравям клипа, защото ми лайкат насрано и съм малко съвръщам. Поредицата ни с оцеляване. И върнахме се. Сега на вас може да ви изглежда, че изобщо не лагва, ама ако искате да знаете, вижте ми FPS-а самички. Обаче чакайте, че го спрях. И да, едно FPS. Кажете, това игра ли се нарича, това Майнкрафт ли се нарича, какво се нарича, това FPS, лаг, дроп ли, те да знам. Сега не знам как ще снимам с толкова си FPS. Почва да се оправя, след малко ще почне да се оправя. И да, поздравям докато сменя тези чарпака, защото ми е лаги от този. Тоест, тези чарпак не лаги чак толкова много. Аз ме дадеш ли още един такъв? Аз с команден блок, какво се прави? Това са команди. Аз съм изключил командите на команд блоковите да се могат да се правят от хора. Могат да са таковат, да са, ако някой е направил команд блок от някакво такова нещо, такова, някакви работи, малко екстрей да пусна, че да спре да ме лаги. Като си пусна екстрей, спре леко да ме лаги. Ай, какъв е FPS дроп, само хора, гледайте как ходя на една страна. Аз 3 диаманта. Ще се върнем когато сме майнали, защото едва ли ще ви е интересно как майндваме. И върнахме се, до сега майндвах и сега беше се бъгнал сървъра и беше на... И сега ще го на 100% ще умра. Сериозно, човек, на 20 моба ме гонят. И... Аз се крия в къщата, само някой да долу на вратата и го пуцам. Фатака! И така реших това да е клипът, тъй като екстра много лаги като снимам, защото имам опчета. И това беше от клипа. Аз бях Happy Killer. Вие бяхте моите абонати и днеска ще... И ай, чао!